Честит празник, доктор Рибаров. Какви мисли и чувства ви вълнуват в деня на родилната помощ? Както всеки един празник, сме изпълнени с усещането, че въпреки трудностите, които срещаме, продължаваме напред и ще има още много такива. Имам предвид в ежедневната си работа и си пожелаваме да много празници още такива да изкараме. Както виждате, за нас празника е относително понятие, защото току-що излизаме от операционната, така че това е нашето ежедневие. Празник или делник трябва да има винаги екипи, които да са готови за работа. Какво е за вас професията? Какво да ви кажа? 2/3 от живота на лекаря минава поне при нас. Специално имаме много спешности. Сигурно 2/3 от живота минава тук в отделението с работата. Така че това е. Освен всичко останало, прехрана и така нататък. И естествено, и когато нещата свършат добре, са доволни хората, да ти благодарят. Това ви носи най-голямо удовлетворение. Разбира се, да. Разбира се, усмивката в лицето на родилките или на пациентките е нещо много голямо. Понеже естествено, не е театър. Но това е също така изпълва ежедневието. Може да ти даде сили дори в момент, в който си така на предел, си изтощен. Един такъв жест може да даде сили морални и физически да продължиш още. Колко бебета от началото на годината до момента сте изродили? Лично аз ли? Целият ви екип тук в родина? Няма да бъда точен, но ако ви кажа за целия, но примерно с тази операция при мен са около 7. Предполагам, че и при другите колеги. Не мога да ви кажа точна цифра. Какво ще пожелаете на вашите колеги? То е ясно. Здраве, най-вече професионално дълголетие, късмет, защото въпреки всичко, въпреки опит, въпреки ерудиция, образование, някой път нещата не се получават така, както искаме да станат и затова споменавам, че късмета е необходим. Това е. Здраве, любов и повече вяра в доброто. Всеки да намери Бог по някакъв начин, ако не го е намерил до сега. Това. Току-що излязахте от операционната, как премина днешната операция? Рутинно, бих казал. Понеже е реоперация, малко повече време отне, но обичайно. Имало е много по-трудни, имало и по-лесни. Добре са. Всичко е окей. С какво чувство бъдещите майки трябва да прекрачват прага на родилното отделение? За тях като че ли никога не мога да бъда изцяло от тяхната страна, по обясними причини. Мога до някъде да ги разбирам, но да 100% не мога да това, което една родилка изпитва или мисли, с изключение на това, което е описано от автори, които психолози и така нататък. Отделно от чисто акушерските неща, но като че ли най-важното е доверието и увереността, че ще бъдат обгрижени, няма да бъдат оставени така без помощ, без родилна помощ. И това като че ли е определящо доверието в мястото, в отделението, където постъпват. Съответно и в лекарите, или акушерките, ако познават такива. И естествено и други неща са важни вече в днешно време. Извинявайте. Да кажем и условията, които предлагат заведенията, защото виждате, че ние сега сме в една обстановка, която се различава от това, което беше преди години в
соцздравеопазването. Сега има голяма конкуренция между заведенията, много заведения, дори някой казва, че са прекалено много за България. Но така или иначе съществуват и конкуренцията е на лице. Че те се конкурират вече във всяко едно отношение. Първото и първото нещо и най-очевадното е базата и фейса на заведението. Защото вие знаете много добре, сега и с интернет, младите хора влизат навсякъде, не само в България, могат и в Турция, и къде ли не да си наберат клиники и търсят, виждат за какво става дума. Първото нещо е това. Как е заведено, как е оборудвано, как е изградено едно отделение, техниката и вече след това е персонала. Но не винаги смятам, че определят така, когато се избират заведения, определят точно или познават някой, или персонала, или лекарите са движещи така, или основен притегател на сила. Нали, за да направят избор, основен мотив. А не е ли редно притегателната маса да бъде лекаря? Ами, вижте, ако аз имам здравен проблем, лично аз, ще постъпя така. Ще се заинтересувам, нали, кой е човека, кой е специалиста, който ще ми свърши, който има най-добро реноме и ще ми свърши лично на мен работа. Няма да се интересувам това, което ви казвам. Нали. Може да не бъде някаква клиника, която е с много красива, много лъскава. За мен това ще бъде определящо. Но хората мислят по различен начин. Защото не винаги зад лъскавата реклама се крие качество. Така е, верно е. Това е верно, но нали ви казвам, аз бих постъпил така, но не всички така на такъв по този принцип си избират място за лечение. Вашия съвет. Все пак в Ямболската болница има кадърни лекари. Моят съвет е такъв. Най-вече, как да ви кажа, ние преди имаше някаква връзка защото раждането то не е един момент, който от вчера до днеска да стане. Има си период, който достатъчен, износване на бременността. Някои от пациентките още преди това се запознават с колегите, нали, по повод на някакви проблеми с забременяването. Така или иначе, трябва да има смисъл такъв. Ние изгубехме сега, понеже работим само в това отделение и при нас бременните, които идват да раждат, са непознати. За разлика от това, което беше преди години, понеже бяхме едно звено поликлиника, консултация и отделение и съвъртяхме и просто познавахме голяма част от бременните, състоянието им преди да дойдат тук. А тук за първи път с по-голямата част от тях се срещаме и се запознаваме. Моят съвет е това е много важно. Нали? Забелязал съм си, когато има, да кажем, пак това ви казвам, като има доверие, като има едно спокойствие говорим за ражданията, специално за родилката, и самото раждане протича по-нормално, по-безболезнено и по-физиологично. Трябва да има сега, дали вече е въпрос на личен чар или умение нали, някакво излъчване. Сигурно и това го има, но това е много важно. Когато няма доверие, вече страха вече е емоция, върху която и раждането може да се промени хода, да стане много по-трудно. И не може, ами обикновено така става. И така, той пречи. Може би и до някъде и психологическата подготовка е важна преди това, нали, че все пак в края на краищата всеки е роден, нали, няма такъв, който да е, нали, клониран от някъде поне на този етап. И не е нещо физиологично, процес, който е физиологичен. Не е много лесен, но в края на краищата пък, както много често казват родилките, заслужава си. Нали? Дори и малко да се поизмъчи, се заслужава.